в автобуса с Паскалина и отиваме в Таормина, едно много хубаво курортно селище в Сицилия. На Етна преживяването беше невероятно. Малко страшничко. Първо спряхме на едно място, откъдето можехме да видим най-активният кратер на Етна. Но понеже имаше толкова силен вятър, разходката продължи 10 минути. На мен лично ме отвя шапката. Калина вървяхме около кратера, една обиколка направихме. И там не ни отвя. Имаме и снимки обаче, ще видите. След това спряхме на място, откъдето можехме да видим последният активен кратер, който е изригнал декември месец. И казва, че температурата там на лавата е около 200 градуса, много горещо. Направихме снимки. По-друго, интересното е тук, че за Етна говорят като за приятел, като планината майка, нищо, че е вулкан. И разликата с Везувий, който е на около 800 км от Етна, в Неапол, е, че Везувий е събирал енергия, изригнал, избухнал, докато Етна периодически, тя в момента излезе една пара отгоре, периодически така освобождава напрежението в земната кора и в този смисъл изригва лава и много рядко експлозии. Разбира се, имало разрушителни такива, но в крайна сметка те казват: благодарим на Етна за това, че имаме ябълки, за това, че имаме портокали, за това, че земята ни е плодородна. Чакайте ни отново от Таормина. Чао!